И така, Елина Мутафчева е тук при мен, депутат от Продължаваме промяната Демократична България. Здравейте, госпожо Мутафчева. Радвам се да ви видя в студиото. Последно сме си говорили от кулоарите на парламента. Здравейте и от мен. Сега, в продължение на разговора ни с господин Караджов, депутат, ваш колега от групата на Има такъв народ, да започнем с тази тема, свързана с Временната комисия, за тези невиждани, не знам, така ги анализирам аз, трусове в правораздавателната ни система, покрай показния разстрел на Мартин Божанов спрякор нотариуса и за всички онези данни, разкази, свидетелства, които научихме за влияние върху магистрати от една страна, от друга страна заплашвани магистрати. Захванахте се депутатите. Какво обаче може да се случи на практика? Основната критика от господин Караджов към мнозинството, от което сте и вие, е, че тази комисия е създадена с цел не да стига до имената, до конкретиката, а за замитане на фактите. Аз бих направил един апел и то е опозицията в момента да спре да се опитва да извлече политически дивиденти. Истината е, че тази комисия трябва да се хване и да работи истински, за да може да се установят всички проблеми, защото те са системни. Тоест, това показно убийство има вариант да отвори вратата към всички системни проблеми, които ние от Демократична България повтаряме от доста години. Още преди няколко седмици Христо Иванов каза, че за него, а и нашата парламентарна група смята, за него е най-добре да имаме допълнителни правомощия на тази временна комисия. Всъщност такъв казус до сега не сме имали, защото трябва прокуратурата да разследва прокуратурата. Затова нека дадем допълнителни правомощия на тази комисия. Всъщност знам, че и господин Никол... Това да махнем така наречената тайна. Следствената тайна. За да може наистина добре, да тук имате пресечна точка. Да се получават... С опозицията имам предвид. Аз мисля, че за тази комисия не трябва да имаме опозиция и управляващи. Сега, знаете ли какъв обаче му беше на него аргумента? Ако тази комисия е създадена да стига до истината, до имената, до това да се разрови наистина цялата тази картина и да излезе на повърхността истината, да се изчисти всичко, то тази комисия щеше да заседава всеки ден. Той ми каза, че няма представа следващото заседание кога е. Изпратил е докладна записка към председателя с конкретни имена и на бившия главен прокурор Иван Гешев и на други лица, които да бъдат изслушани в тази комисия, но няма никаква информация. Изобщо даже го попитах какъв е правилника в такива временни комисии, защото ето и аз не знам, макар и да съм била парламентарен репортер, в момента не мога да кажа на практика тази докладна записка трябва на следващото заседание да се гласува от всички, за да се приеме предложението да бъдат изслушани конкретни лица. Или нещо друго се случва? Със сигурност трябва да направим няколко уточнения. Първо, временните комисии, това колко часа заседават, всъщност не означава, че ще стигнат до по-висок резултат. Имаме примери от 45-то, 46-то сани заседания по 8-10 часа. Така да, ама сме гледали временни комисии. Нищо. На ревизията на Мая Манолова, ако не се заседава, не се работи, може би. Нищо, няма дали, резултат. Дали постигна тя нещо за това, че имаше по 10-часови заседания? Аз наистина вярвам в Никола Минчев, в това, че той е много структуриран като председател и за това се радвам, че той беше подкрепен от мнозинството. Това, което вярвам, че ще се направи, е да се вземат допълнителните документи и всъщност това се работи в момента. А свикването на комисия, тя може да се свика и за един час извънредно заседание на комисия, така че не е проблем това, че в момента във вторник не е обявена комисия за четвъртък. Най-вероятно ще има комисия в четвъртък. Има ясна воля от страна на политическите партии и нашата коалиция всъщност да бъде наистина разровано и да бъде намерена същината. Стигаме и до Бойко Рашко, ваш колега от парламентарната ви група, все още. Умишлено подчертавам все още, защото начинът по който върви неговата медийна риторика подсказва, че нещо там може би не е наред, вие ще ми кажете. Но Бойко Рашков две интервюта даде, един път пред БНР, втори път пред Лора Крумова в неделя на Фокус. И пред Лора Крумова заяви, получих данни за влиянието на кръга около нотариус още през 21-а година, когато е бил вътрешен министър. Питам се аз, на няколко пъти той го каза, че не е бил излъчен да бъде част от тази комисия. Защо човек, който видимо разказва за данни, които са достигали до него, дори и по официален път като вътрешен министър, не е част от вашите представители в временната комисия? Наистина този въпрос стои. Почвате ни спекулации, хипотези. Да не би умишлено пък да не е част от тази комисия?
Аз мога да отговоря на въпросичко и то всъщност е истинския отговор, че за да бъдеш член на комисия, трябва на заседание на парламентарна група, както всички медии знаят и всички хора, ние всеки вторник имаме такива заседания, ти да кажеш всъщност аз искам да бъда член или да бъда председател. Ние работим на този принцип. Хората заявяват своето желание, след което се обсъжда от ръководството на Продължаваме промяната Демократична България, кои да бъдат членовете. Истината е, че няколко пъти се обсъждаха членовете на тази комисия, но господин Рашков не каза аз искам. Така че ние няма как да... Присъствува ли на тези заседания, на тези разговори? Господин Рашков в последно време го няма на нашите заседания на парламентарните групи и всъщност няма как да знаем той какво има и какво няма. Никога до сега не е казвал на заседания на парламентарна група. Разбира се, аз казвам, че с господин Рашков ние не сме от една политическа партия. Знаете, че ние сме коалиция. Да, но сте от една коалиция и парламентарна група. Може да си го е обсъждал вътрешно с колегите от Продължаваме промяната, към които той е. Но истината е, че на заседание на парламентарна група това нещо и този казус и тази информация не е била споделена с нас. Нали разбирате, че изглежда странно и този въпрос е изключително релевантен? Ще го задам при първа възможност към конкретен представител, вече от Продължаваме промяната, защото те пък може да имат някакви други виждания по въпроса. Но не би ли следвало да работи и други алгоритъм? Ако смятате, че има един човек във вашата парламентарна група, който има експертизата, полезността, излизам от казуса в случая, а в случая, ако говорим за този казус, има данни, за които той говори. Видимо в интервютата си не бяга от желанието да се разплете тази история, този казус. Да бъде поканен, а не да се очаква неговото предявяване на желание да бъде част от комисията. Ами ние работим на този принцип като парламентарна група, доста по-демократично. Знаете, че десните хора сме хора, които смеем да се заявим, когато имаме компетенциите. Така че, може би изглежда да отстрани странно, а може той да е имал разговор с Продължаваме промяната. Аз пак казвам, не мога да се ангажирам. Да, този разговор ще го продължи но с трябва да се продължи колега с колегата. Продължаваме промяната Демократична България. Още нещо. Смятате ли, че тази комисия може да стигне наистина до конкретни имена? И касае ли се според вас, така както се изрази бившия вътрешен министър Михаил Миков в ефира ни вчера или онзи ден, сливат ми се дните, за това, че се наблюдава този процес на практика, отразява едно разчистване на сметки вътре в самата правораздавателна система? Не знам дали е разчистване на сметки вътре. Истината е, че аз дълбоко се надявам, че това ще е повода, в който ние да си реформираме цялата система. Да, промените в Конституцията са важни, да, механизма за разследване на главния прокурор. Това са важни неща, които всъщност парламента свърши до сега. Но истината е, че всяка една система, била та в здравеопазването, била та в прокуратурата, може да се изчисти само ако отвътре се види това желание. Всъщност нашата работа е да осветлим тези гнили ябълки, за да може да видим на къде ще продължи системата. Заявката на Гроздан Караджов, в случая говоря персонално, понеже го оповести в ефира ни преди малко, той е представител на опозицията от групата на Има такъв народ, да се изслушат редица лица. Ще бъде ли подкрепена от вас? Малко по-рано ми казахте сега в разговора, че всъщност в тази временна комисия не би трябвало да има политическо разделение, напротив, да има единомислие и максимална воля от всички групи да изслушат, да чуят, да се запознаят с фактите, ако трябва да се промени по някакъв начин законодателството, за да има достъп един депутат до повече информация, включително и такава, която попада в графата следствена тайна. И закрити заседания. Да. Истината е, че от опозицията имаше доста интересни предложения през миналата седмица. Например, направим парламентарен контрол на депутати. Така че е хубаво, нали, те като дават такива предложения, да помислят дали това е логично и дали е възможно. Разбира се, че трябва да бъдат личното ми мнение, че трябва да бъдат изслушани всички, които могат да имат досъг с нещата, но все пак да спазваме и някаква процедура, защото сами осъзнаваме, че няма как парламента да изслушва един или друг депутат. Сега да погледнам към ротацията. Тази тема не я паркираме и не я оставяме за винаги. Говоря за временната комисия. Ще продължим, уважаеми зрители, с други представители на парламента. Но предстои ротация, разговори. Сякаш оставам с впечатление, че ние, говоря обществеността, медиите, които ще дадат информация на зрителите и на читателите, на хората в България, ще получим лището, на което вече ще е ясен новия Министерски съвет. През това време някъде
по някакъв начин се случват разговори. Не казвам, че задължително те трябва да са публични, но спекулациите не спират, политическите лидери не спират да говорят и се поставя под съмнение тази ротация. Оптимист ли сте, че тя ще се случи? Защото и самия Борисов каза, ако не се разберат, отиваме на предсрочни избори. 2-1 с европейските, защо не? ГЕРБ казват, не ни е страх от избори. Аз бих била много честна, да, и бих казала, че със сигурност това да не се дава достатъчно информация на обществото и на медиите е грешка. И това е нещо, което съм казвала и на колегите ми от парламентарната група. Трябва да има постоянна комуникация и трябва да има яснота каква е следващата стъпка. Естествено, аз не съм фен на тези публични разговори с стотици камери и микрофони, защото тогава, може би, процесът по-скоро става по-дълъг и по-сложен. А в момента имаме около 2 седмици до заветната дата, 6 март, така че трябва да се действа бързо. Не е много, времето изобщо. Трябва да се действа бързо. Едно от нещата, които ние също слагаме на масата, е, че бихме искали да има писмени ангажименти. И да е ясно какви са реформите в следващите 9 месеца. Да, имаме управленска програма, да, имаме законодателна програма, но писмени ангажименти за това, че ще се случи. Сега в момента градусът е висок, със сигурност, но аз вярвам в това, че в името на това да продължим нещата, които сме започнали, защото истината е, че и депутатите, и министрите имат изключително много работа, изключително много да наваксат. Трябва да се намери начин ротацията да се осъществи по един добър и ползотворен начин, а не просто през инат. Последен въпрос имам към вас. Той касае Здравното министерство. Днес доцент Антон Тонев е говорил пред Българското национално радио. При формирането на сглобката сегашният министър на здравеопазването професор Христо Хинков, казва той, беше предложен от квотата на Демократия за силна България. Очакваме в момента те отново да поемат отговорност, но както виждате, има известно медийно затъмнение, тези процеси да бъдат завършени в цяло, след което да бъдат представени пред обществото, това, което ви казах. Но Демокрация за силна България и техен министър професор Хинков. Разговори водят ли се в Демократична България, в коалицията, по отношение на здравния министър? Само да кажа, че и самия здравен министър и ние няколко пъти казваме, че да, министър Хинков е член на Демократия за силна България, но той не е избран заради тази си принадлежност, а наистина заради експертизата. Ще поемате ли отговорността да излучите отново вие следващия здравен министър, защото решението на Хинков, то е лично? Предстоят разговори през тази седмица. Не може седмица да ми отговорите. Добре. Благодаря ви много за този разговор и за това гостуване. Продължаваме да следим и този политически въпрос. От сряда, когато е първото пленарно заседание за седмицата на депутатите, съм убедена, че още реакции ще има по темата ротация. Надявам се обаче да има още реакции и информация, не просто реакции, а информация и конкретни планове и за временната комисия, касаеща Мартин Божанов, нотариуса. Реклама и новините.